Европейския съюз подготвя нови санкции срещу Русия и те са почти сигурно ще минат безкритично от страна българските евродепутати, както се е случило и друг път, но това е положението. Какво се готви? На Русия могат да бъдат наложени нови санкции от страна на Европейския съюз заради продължаващата намеса, чета ви статия от News.bg, може да я покажем на лаптопа, заради намеса, продължаващата намеса на Русия в източна Украина, предава ДПА, агенцията разполага с проект за изявление на държавните лидери от общността при поредната среща на Европейския съюз в Брюксел. Така, сред мерките, предвидени в проекта, е непризнаване на нелегално издадените руски паспорти на жителите на украинските Донецка и Луганска област, на чиято територия подкрепените от Русия сепаратисти обявиха Донецка народна република и Луганска народна република, пише сайта News.bg. Затова много може да се разсъждава как точно трябва да бъдат определени хората в Донецк и Луганск, при положение, че тяхната държава Украина проведе доста сериозна битка срещу тези хора. При мен гост в студиото ще е доктор Георги Димов, историк, който беше кандидат за евродепутат и обясняваше колко е важно Европа да смени тази политика на санкции срещу Русия. Оказва се доктор Димов, че това няма да се случи и през следващия мандат. Напротив, подготвят се нови санкции. Сега отново проблема е източна Украина. Добър вечер. Да, така е, прав сте. След тази конфигурация на Европейския парламент, след тази конфигурация на управлението на Европейския съюз, определено Европа ще остане слаба. Европа ще остане слаба икономически, геоекономически, геополитически. И това се дължи най-вече на това, че тя е притисната между няколко велики сили. Тези велики сили, като Щатите, като Руската федерация, като Китай, водят своята глобална война. Разбира се, тази война има съвременните изражения. Някои наричат хибридна, други използват други термини. Въпросът е, че санкциите са една нова форма, един нов вид война. Тези санкции водят до геноцид, до човешки животи, но специално за Европа те водят до икономически упадък. Реално, от една страна, Европа губи икономически. Ние това не веднъж го говорихме по време на кампанията. Но най-вече от тези санкции губят държавите, които са качените втора ръка държави, а такъв тип втора ръка държави е България. Защото реално погледнато, поне статистиката, подсказва, че държави като Германия продължават да търгуват и да работят с Русия. Държава като Щатите, империя като Щатите, която води една глобална политика на глобализъм и на империализъм, реално погледнато, продължава своята търговия с Русия, защото Русия притежава ценни метали, търгуват се ракетни двигатели. Реално погледнато, Германия има над 4000 фирми, официално регистрирани, които търгуват с Русия. Говоря с търговия над 60 милиарда. Фирми като Mercedes, като Volkswagen, направиха свои заводи в Русия и поради евтината рубла, евтината работна ръка, огромния азиатски пазар, Русия е плацдарма, икономическия плацдарм, в който те пласират своята продукция. България може би държавата, от една страна чисто цивилизационно, тъй като Русия и България прежат към една култура, ние това най-веднъж сме коментирали, православно-византийската култура и това, което ние сме превнесли в Русия, загуби най-много от тези икономически отношения. От една страна това е туризма, от друга страна виждаме, че токът ще скочи, Белене. От друга страна виждаме, че гъста и скъпата газ могат да ведат до фалита на икономиката на България. И от трета страна виждаме, че ако България не остане на газовата карта в бъдеще, тя няма да бъде геоекономически фактор. Тоест, България е един от основните губещи от тази политика. Ние го усещаме по джоба си, усещаме го по цените, усещаме го по цялото си икономическо положение, по целия си жизнен стандарт. И България, реално погледнато, е сложена в графата периферия, в графата държави втора ръка. И реално погледнато, това, което ние по време на евроизборите коментирахме, пледирахме, умолявахме нашите избиратели, зрители да проникнат в него, вече се случва на практика. Какво е то? Ученията в Шабла, военните учения в Черно море. Черно море трябва да бъде зона на мир, зона на търговия и зона на туризъм. Туризъм, който ние печели. Не е така. В момента това е един военен плацдарм
отново, плацдарм на НАТО, в който се карат военни кораби, в който след споразумението от Монтрьо, в който не могат определени съдове се държат на 20 дена, те постоянно се дислоцират, за да могат да бъдат в Черно море, да бъдат заплаха към Русия. Така че въобразена война и въобразена заплаха към Русия се използва под чужд натиск. Реално погледнато това пречи на туризма, пречи на големите икономически проекти и България е реалният губещ от всички тези геополитически процеси. Ако едно време тя печелеше от това нещо и беше индустриална сила, реално погледнато България след 89-та година взе да губи своите позиции, в икономиката няма вакуум, а днес, 2019-та година, тя е реалният губещ. Как е печелила България преди, защото и преди е съществувало това сблъсък, фактите, които... между Запада между съветския, между Съветския съюз и между съюз, Штатите да, и нека да кажем, че този сблъсък днес се пречупва именно това е призмата на евроатлантизма и на евразийството. Но тогава сме печели. Тогава сме печели, защото имахме добри държавници и нашата геополитика до голяма степен държавата беше силна и нашата геополитика, геоекономика беше правилна. А какво означава това? Правилно ориентирана към един голям пазар, който купуваше нашата продукция, т.е. това предполагаше производство, икономика. Имаше производство на зеленчуци и плодове, консерви и така нататък. Нашата реклама, между другото, използва Турция днес. Много често вкарва продукти, като ползва българската реклама. Имахме развит пазар на туризма. Днес също го имаме, но имаме спад. И даже сега се отчете, че новият сезон в туризма има рязък спад. Всичко това се отразява пряко на всички нас, защото е свързано с вътрешния брутен продукт. А когато той намалее, няма как да увеличим пенсии и заплати. Така, може че... да се насочим към пазарите в Европа. След като пазарите в Европа всъщност, санкции, ако трябва да бъдем коректни към нашите зрители, всъщност те превзеха българския пазар. Те не предполагат нашата продукция се изкарва към Европа. Ние станахме пазар за суплементарен пазар за суровини, а не пазар, който изкарва развита продукция. Това производство, което бяхме до 89-та година, в 3-та, 4-та, 5-та индустриална революция, т.е. производство на компютри, на техника, елки, мотокари. Всичко това видяхме, че след 89-та година беше унищожено. И сега в момента произвеждаме зърно, произвеждаме продукти, които са суровини, и тези продукти съответно не носят почти никаква принадена, т.е. допълнителна стойност към производството. Всичко това води до резултата, че България е бедна държава, държава, която от една страна нейните кадри, нейното младо население, младо поколение, това, което движи държавата, икономическо, което плаща данъци, стича към Запада, т.е. еднопосочен е процеса, същия процес гледаме в икономиката. Т.е. ние сами се поставихме в изолация като периферия, периферия, която обслужва чужди интереси, която реално погледнато вече е територия без население, обслужва базите на НАТО, тези военни учения, които са насочени против Русия в момента, не използва своя геополитически ресурс и реално погледнато изнася своите суровини, своите ресурси почти без пари в чужбина. Най-простият пример е примерно концесиите, говори се за някакви смешни проценти, което даже сравнено с други държави, то от африканския свят, така ще и на трети свят, са абсурдни. Тоест България е вечния губещ тук от 79-та година, близо 30 години. И ако ние не се ориентираме правилно геополитически в този сблъсък, този голям световен сблъсък, т.е. нашата външна политика не се подобри, няма се подобри нашата икономика. Това е крайният извод, който може да си направим. Между другото, от Съединените щати ни подготвят и за още един враг, в кавички, сигурно ще ни бъде посочен като такъв. Ако мога да покажа статията от лаптопа. Адмирал от Съединените щати заявява: обединени Русия и Китай са глобална заплаха. Има определена логика в стремежа на Москва и Пекин да укрепят връзките си. Това го казва Джеймс Ставридис, който е бивш командващ на силите на НАТО в Европа. Разбира се, да. А вижте, Китай реално погледнато своите инвестиции, своя голям проект, един път един пояс. Още повече, нека да подчертаем, да отворим една скоба. И аз като историк да го кажа, че пътя на Куприната е минавал през нашите балкански земи. Той е минал през Мала Азия, през Трапезунд. И е много пътища на Куприната, но днешният път на Куприната, един път един пояс, ЕПЕП, който има инвестиции над 1 трилион, т.е. те могат да стигнат до 2-3 трилиона долара. Не, една огромна сума е, безпрецедентна. Трябва ли да ги гледаме като заплаха? Не само, че бяха превърнати в заплаха за нас, те бяха превърнати в забранения плод, реално погледнато ги заобиколиха. И ние не само, че не спечелихме, но по всякакъв яростен начин, с кухи заклинания и фрази, ще се противопоставяме срещу тази в кавички опасност за България. Реално погледнато тези пътища ни заобиколиха през Гърция, през Пирея, Солунското пристанище, Пирея, Атинското и после Солунското пристанище. Гърците, през Пътса Македония, защото усвояват огромни капитали. За китайските инвестиции, китайския пазар, явно пътищата през Гърция, през Англия са много важни и тези държави, тъй като явно решава да спасят такава държава като България, поемат моралната
моралната роля, именно че парите развалят, да усвоят китайските инвестиции. Друга държава, която усвоява огромни китайски инвестиции, е Франция. Държавата на Макрон, така че забранените неща се оказват забранени за едни, а за други много полезни. Китайските инвестиции се усвояват много сериозно от някои държави, които именно прокламират тая китайска заплаха. Същите тези държави търгуват с Русия, така че в Европа наистина, благодарение на тези евроизбори, се оказва, че ако не е Европа на две скорости, оказва се двоен стандарт. За едни държави е позволено, за други забранено. Северен поток в момента виждаме, че има големи инвестиции от немски компании. Аз наскоро гледах инвестициите, те са в милиарди долари. А от друга страна, в България, реално погледнато, Южен поток, сега в момента и турски, е едва ли не нещо много страшно, ужасно, заплашително за България, а това всъщност ще остане на газовата карта и България да бъде икономически важен партньор за всяка една държава. Сега ще ни прокарат една утешителна награда, тръбичка от турски поток. Да, това е утешителната награда и реално погледнато, въпреки че България в това прекрасно безвреме либерално, в което живее, има плосък данък, ние се хвалиме колко малко пари получаваме. Това беше нещо ужасяващо за мен, чисто психологически ужасяващо, как българите са горди колко малко пари получават сравнение с другите европейци, т.е. срама ние да поискаме нещо от Европа. И въпреки ниските заплати, въпреки плоския данък, въпреки прекрасните условия, в които имаме тук за инвестиции, демокрацията, либерализма, в крайна сметка в България няма никакви инвестиции, а в държави, които поддържат минимална заплата от 1500 евро, държави, които имат високи данъци, държави, които търгуват с Русия, с тези страшни държави Русия и Китай. А в крайна сметка, имат огромни инвестиции. Зрителите сами могат да си направят извода. Реално погледнато, Европа все повече минава на нюанси, икономически нюанси. Икономиката е важна. Но докато Европа на времето е била икономическо чудо, икономически гигант, един Германи, европоцентризма, Европа на всички тези философи преди и след Първата световна война, Европа като център и доминант в света, Европа на колониите. Сега Европа е слаба, беззащитна и демографски слаба, но тя занимава своите генерални проблеми. Климат. Тези хора спечелиха евроизборите, тия, които се занимават с климат, с климата, с третия пол, с джендър идеологията. Те имам чувство, това са хора, които мразят хората в крайна сметка, ама които изповядват един паганизъм и една чужда на християнството религия. За тях християнство е нещо грозно, за тях силна Европа, силната държава е нещо страшно. Хетеросексуалният мъж, белия мъж, здравото християнско семейство е нещо страшно, те трябва да бъдат унищожени. Да, те спечелиха в крайна сметка, победиха и това не е добър път за Европа. Но наш дълг е да се борим, да продължаваме да се борим и да водим тази борба срещу тези тенденции, които се налагат. Специално за България, основната битка е тя да извоюва своят геоикономически образ, своята геоикономическа роля, политика и да използва своя геополитически ресурс, за да може да наваксва инвестиции, големи икономически инвестиции, за да може да се възползва в туризма, за да може да възвърне своите ресурси, защото ние имаме злато над 110 тона злато. Добре, има ли, само с това завърши, има ли сили България да действа като една Германия, която посочихте в началото на разговора, че въпреки санкциите си търгува с Русия, прави си заводи за автомобили там, ние можем ли да, въпреки санкциите, си търгуваме? Самият факт, че все още има, още има партии, националистични, патриотични партии, които имат смелостта, въпреки медийната цензура, да говорят тези неща, все още, че има хора като вас и като мен, които ги обявяват на масата, а не гледат своя личен интерес, защото в нашето общество е много разделено, социума е разпаднат, термина аномия в момента се е наложил в нашето общество и реално погледнато, всеки дърпа чергата към себе си. Това не е страшно в България. Българите не са обединени като народ. Ако българите се обединят, чисто патриотично, чисто национално, застанат за своите цели, конкретни цели, икономически, геополитически, чисто християнски, здраво семейство, здрава държава, мисля, че може би част от тях могат да се случат. Тоест, ако народа се дигне, застане зад един проект като Южен поток, не се подава на медийните манипулации срещу Белене, а после да плаща скъп ток и се чуди, защо няма инвестиции в България, няма икономика в България, ако застане против деформирането, промяната на история, против чуждите НПО-та, това, което случи в Унгария, това, което случи в Чехия, ако подкрепи борбата срещу санкции срещу Русия, това, което случи в Италия и в Германия, ако подкрепи един голям икономически проект като Южен поток или опита България, остане на газопреносната си мрежа като Германия, реално погледнато България ще спечели някои от тези свои битки. Печелвайки тези свои битки, тя ще покаже характер, това, което близо 30 години ние не показваме, а от партия Атака се мъчим да наложим в нашето пространство и въпреки, че много от хората не ни чуват, много често ние сме заглушавани, много често на нас налагат цензура, реално погледнато трябва да има такава борба и тя да не спира. Борбата е
за България, борбата е за силна икономическа България. Ние не веднъж в нашата кампания, по време на евроизборите, говорихме за силна България.